Тук сме в археологически резерват Яйлата, Северно Черноморие. Това е морето. Вчера видяхме делфини тук. Това е нещо като, може би, маса. Тук има пещера. Спокойно, спокойно. Не. Ще покажа на някой, който гледа клипа. Какво има тук? И тук друго помещение. Доста обширно като гараж. Сега тук ще мина по едно по-тясно място. Тук има някакво по-ниско помещение. Тук. Едно помещение. Ето го леглото. Да. Аз съм забравил, че имаме тук телефон. Видео, бе. Така, аз правя клип сега, да. Тук има нишички. Ето цък. Да си взема чашката с винцето. Сега ще направя пауза и ще ви покажа какви божури има тук. Сега ще се изкачим на нивото на почвата. Божурите, които останаха по-нататък. Сега няма да се връщам за тях. Да срещна пътя и ще ви покажа и божурите. Да. Ама такива са вестни. Златист лишен. Много. Тук също има място, където я да видим. Страшно, а? Казаха, че тук има една по-рядко посещавана пещера. Я да видим, да я посетим. Не е за всеки, така ли? Да запазим живота, който ни остава. Вече видях доста пъти. Малко трудно се свезе, ама е интересно долу. Какво е интересно? Така няма да мога.
е срутен и долу се вижда морето. Това пещера в море. Реших, че в онази пещера е опасно да ходя и затова отивам да видя божурите. Ето тук една пътечка има и там съзирам божури. Странджански. Като ходихме в Странджа, видяхме доста, но тези са повече. На по-компактни групи. Там все пак беше планина и сянка, докато тук е много слънчево и явно намират още по-добри условия. Ароматът е повторим. Ето ги. Изключително много прашец дават. Като мина за прашец. Има и не разцъфнали. Тук има още малко назад, ще се видят. Доста. Може би ще бъде това клипчето. Така, това е тази опасна пещера. Я да ме снимаш така. Аз правя клипче, сега ще те снимам на клипче. Тя е твърде интересна. Тук просто има пещера с морско дъно. Иначе си е класика с ниши. Някъде около 40-50 квадрата. Югоизточно изложение. Тук има така. Има скали. Ето, всъщност дойдохме от тук. Да, продължава, ама ти можеш ли да отидеш? Те оттам се опитаха да излязат преди малко. Оттам трудно ще се качиш обаче. Ами се загуби. Пилета се гонят. Доста пещери видях. Да, сега само да направя клип до края. И тук минаваме през арката. И от тук се качваме нагоре.